Любо, това турне се превърна в най-продаваното събитие в една от платформите за продаване на билети. Албумът ти се превърна в най-продавания за 2023-та. Ти грабна две от най-големите награди през годината за най-добър изпълнител, за най-добър албум. Можем ли сега да теглим чертата и да кажем, че 2023-та е неуспешната ти година? Да, абсолютно. Абсолютно. Не само заради оценките, които дадоха различните награди, но и заради успеха в продаването на билетите. Ние говорим за наистина над 25 000 продадени билета за българска музика. Това е нещо, което аз не съм правил досега. Като също интереса беше и още по-голям. Аз направих само в големите градове концерти, но следващата година се мисли за много по-обстойно турне. Тази година беше просто проверка и тя се оказа вярна, че хората искат да слушат това, което съм написал, за което им благодаря много.